Искам да покажа на еврогейските малумници, дето много са фенове на санкции, разни войни за Украйна за подкрепа заради COVID измамата, която срина европейската икономика и заради санкциите и невнасянето на евтини енергийни източници в Германия. Ето вижте, за една година взимат, въпреки че найема ми е с отопление и 50-60 евро месечно ми взимат и за ток и за още не знам си какво. За 2 години допълнително ми взимат 742 евро за отоплението. Това е защото газта е поскъпнала 4 пъти. Ето ви ги санкциите реално как действат. Всичко става скъпо, парите на европейците изтичат в американските мазни задници, защото купуваме оръжията им, да ги харижем на тъпите украинци. И в България е същото, и навсякъде е същото. Но еврогейските тролчета за някой жалък лев са готови всякакви лъжи да пишат по интернет. Реално аз усещам какво става. И в магазина, като влезеш с 30 евро, не можеш да вземеш това, което преди взимаш. На кого ще ги разправяте ви тия глупости? Че нямало инфлация? Айде, приятно изкарване на следващата година. Гладна. И помагайте на шибаните украинци там да воюват с злите ватенки. Помагайте.